Как мисли компютърът? Ще ни завладеят ли машините? До кога компютрите ще стават все по-мощни? Затъпяваме ли? Здравейте и добре дошли отново в света на въпросите и идеите. Аз съм Александър Лалев. Добре дошли в света на отговорите и приложенията. Здравейте и от мен, Даниел Цветков. Компютрите днес са навлезли доста сериозно в ежедневието ни. Освен за да напишем някакъв текстов документ, таблица или дори да изиграем любимата си игра, ние ги използваме още за ред други цели. Поръчка на пица, четене на новини, видео и телефонни разговори. Списъкът може да продължи до безкрай. Неща, които повечето от нас в детството си са смятали за фантастични, днес, само десетина години по-късно, вече стават реалност за обикновения човек. Как стана това? Можем ли ние хората да осмислим този главоломен скок, бил във въображението ни само до преди години? Ставаме ли по-мързеливи или напротив, по-ефективни? Четем ли по-малко? Отдалечаваме ли се един от друг или днес връзките са по-силни от всякога благодарение на новите технологии? В настоящия филм ще ви отговорим на тези и много други въпроси. Ще ви покажем различни гледни точки и ще оставим вие да изберете коя от тях е вашата. Защо процесорната мощ достига своя лимит? Какво са квантовите компютри и как биха работили те? Как ще работят най-новите прототипни технологии като устройството шесто чувство? Ами светлинните компютри, ДНК компютрите... И тя ще почувъркаме. Очертава се един хубав час, в който ще засегнем най-горещите теми на модерните компютърни технологии. Ще се опитаме да предположим как ще се развият те в следващия век. Защо не погледате? Обещаваме ви, че няма да съжалявате. Компютър. Всъщност е доста трудно да се каже какво точно си има предвид под това понятие. За повечето от вас, компютър сигурно е някаква кутия, монитор, клавиатура и мишка. Но това не е единствения тип. Лаптопите също са компютри. Модерните мобилни телефони също. Колкото и странно да звучи, дори най-обикновената елка също е компютър. Компютър всъщност днес в най-генералното му определение е машина, в която въвеждаш някакви данни, то ги изчислява и ти хвърля някакъв отговор. Толкова просто определение означава, че доста неща могат да бъдат определени като компютър. Природата е пълна с такива естествени компютри и човека хвърля доста усилия, за да ги изучи. Компютри, направени от ДНК, от светлина, от сапунени мехури, има стотици модели. Дори такъв, направен от билярни топки. Но за този екзотичен компютър след малко. Сега кратка история. Обещаваме ви, че ще бъде наистина кратка. Започваме преди около 4000 години, когато е открито първото известно нам с метало – абак. И наистина това е доста упростен механизъм за смятане, научен от повечето от нас, още в началния етап на образованието ни. Абакът представлява метални пръчки, по които се движат малки топчета. Просто, гениално и много полезно средство превръща металото в най-дълго оцелелия вид компютър. Разбира се, следва период на пълно затъмнение, спиране развитието на науката и всички нейни отрасли. В продължение на няколко хилядолетия
с металото и негови разновидности са единствените инструменти за извършване на аритметични операции. Тогава, по време на Ренесанса, започва взрив от идеи за изчислителни машини. Нуждите на математиката и въобще науките стават големи и силите на хората стават все по-недостатъчни за решаването на сложни проблеми. Тогава идва Леонардо. Да Винчи, разбира се, кой друг? Велик художник, скулптор, изобретател. Някои смятат, че дори той е създал първия компютър. Но една толкова сложна идея не може да се реализира от един човек, който и да е, когато и да е. Различни хора допринасят както за развитието на математични методи, така и на механични устройства. Сред тях са Готфрид Лайбниц, Блез Паскал, Чарлз Бабич и стотици други знайни и незнайни разработващи, общо взето, елките на днешния свят. Като българи обаче, нека си се изфукаме. В периода между 1937 и 1942 година, физикът Джонатан Асов, американец от български произход, в сътрудничество с Клифърд Бери създават първия автоматичен електронен цифров компютър, наречен ABC. Малцина знаят, че вдъхновението за това как работят компютрите му дошло, когато една вечер, седейки в бар, видял празни и пълни бутилки. Така започнал да представя данните с нули и единици. За тази математика обаче след секунди. 4 години по-късно се появява ENIAC, първият компютър за общи цели. За сравнение, докато бюджета на ABC бил $250, за ENIAC са били инвестирани над 250 000. Той се помещава в няколко огромни зали, работело се ужасно тромаво, като на всеки 7 минути се сменяла по една лампа. Но пък за времето си бил голяма работа. Въобще, по времето на Втората световна война настъпва взрив в разработките на изчислителни и криптоаналитични машини. През 1943 година Алан Тюринг построява британския военен компютър Колос, използван за криптоанализ на германски секретни съобщения. Работата на Тюринг така и не получава заслуженото внимание от обществото заради секретността на проекта. Първото поколение компютри започва залеза си с изобретяването на транзистора през 1947 година от Бардин, Братън и Шокли, част от инженерния екип на Bell Laboratories. За това откритие тримата си поделят Нобеловата награда за физика през 1956 година и изхвърлят триодната вакуумна лампа от компютърната индустрия, заменяйки я с полупроводников електронен превключвател транзистор. След малко ще разберете повече и за него. От тук нататък започва бум в развитието на технологиите. Интегрални схеми, микропроцесори, битки за надмощи на пазара. Историята на компютрите е изключително дълга и подробна. Хиляди хора са допринесли за това. Но предлагам да не ви затормозяваме с излишни дати и имена. Да се насочим към техническата част. Хайде! Всички вероятно сте чували, че един компютър работи само с нули и единици. Ако не сте, един компютър работи само с нули и единици. Но колко от вас сте си задавали въпроса какво точно означава това? Как великолепните 3D анимации или филма, който гледате сега, представлява за машината просто набор от цифри? Ей, сега ще обясним точно това. Представяме ви най-елементарният компютър ever. Да, точно така, това е една лампа. Тя може да има две състояния. Светеща, означаваща едно, и несветеща, означаваща нула. На нея могат да се задават доста елементарни въпроси, като колко е 5-4? Добре, ами 6-6? Интересно, май с това си изчерпваме. Този компютър може да отговаря на въпроси само с 0 или 1. Нищо друго, нищо междинно. Ако например попитам 1+1, ето и първата грешка от най-елементарния компютър ever. Хайде тогава да усложним малко нещата. Нека добавим втора лампа. Да зададем пак същия въпрос. Компютър, колко е 1+1? Този път успя да ни отговори. Но как да разчетем нещата?
докато дясната лампа отговаряше за единиците, лявата отговаря за двойките. Това означава, че когато тя свети, имаме една двойка и 0 единици. Или общо 2. С този двоичен компютър можем лесно да броим до 3. 1, 2, 3. Сега компютъра показва числото 3. Имаме една двойка и една единица. Но отново, ако опитаме да зададем въпрос, чийто отговор не е 0 или 1 или 2 или 3, ще получим грешка. Затова, нека добавим още няколко лампи. Нека наречем всяка лампа бит. Бит в информатиката се нарича най-малката информация, която може да се предаде и представлява 0 или единица. Този компютър, който виждате, е 5 битов, защото може да предаде 5 парчета информация едновременно. Светкайки и изгасвайки различни лампи, компютър може да представи всяко едно число, стига да има достатъчно ресурси, в случая лампи. Точно това, драги зрители, представлява бинарния код, или още наречена двоична бройна система. В нея всичко се представя само с нули и единици и всяка позиция вляво има стойност два пъти повече, отколкото стойността вдясно. Това да ви напомня на нещо? Спомнете си, в началния курс всички ние сме изучили десетичната бройна система. В нея всяка позиция вляво има 10 пъти по-голяма стойност от позицията вдясно. Например, числото 26098 означава 2 десети хиляди, 6 хиляди, 0 стотици, 9 десетици и 8 единици. По същия начин в двоична бройна система 1 1 0 1 0 означава 1 шестнадесетица, 1 осмица, 0 четворки, 1 двойка и 0 единици. Тоест това е числото 16 плюс 8 плюс 2, 26. Имайки повече и повече ресурси или битове, ние можем да представим всяко едно число, което ви хрумне. Когато имаме 8 бита, казваме, че това е един байт. Ако имаме 1024 байта, казваме, че това е един кибибайт. 1024 е числото 2, умножено по себе си 10 пъти. 1024 кибибайта пък правят един мебибайт. 1024 мебибайта правят един гибибайт. Стой! Ще кажете, какво тия пак оляха филма? Какви са тия киби, меби? Не бяха ли кило, мега? Какво се правите на интересни? Споко. Тук става малко сложно. Представката кило, мега, гига и така нататък, с които вероятно сте свикнали, означават 10 на степен еди коя си. В физиката се използват тези представки, наречени още си представки. 1 килограм е 1000 грама. 1 мегаграм е 1 милион грама, още познат като тон. За жалост, в ранните зори на компютърните технологии, тези представки, означаващи 10 на степен, навлизат широко. Всъщност, старият килобайт е 1024 байта, а би трябвало да бъде 1000 байта, ако спазваме истинските означения. Ще кажете, за 24 байта ли ще правите такъв проблем? Не, но при 1 мегабайт разликата става 48576 байта. При 1 гигабайт 73 741 824. Вече става много. Много, колко да е много? Абе, бая си е. Навлизането на новата система с новите представки е трудно. Потребителите са свикнали прекалено много с стария начин. Но знаете ли, че когато ви рекламират един хард диск от 500 гигабайта, когато се върнете вкъщи и го включите, той никога не е 500 гигабайта. 465 е. Губите 35 гигабайта още в момента, в който купите това устройство. Грешката идва точно от разликата в системите. Ние от физици филми обаче вярваме, че всеки байт е от значение и сме за промяната. Затова в този филм ще работим с правилните означения, надявайки се един ден те да станат широко достъпни и разбираеми за обикновеният потребител. Но стига технически подробности. Да се върнем към нашата си работа.
разбрахте, що годе двоичната система или още наричана бинарна. Ясно, може да представя много цифри. И кво? Как тези цифри стават букви, игра или филм на монитора? Ето това е транзистор. И то доста големичък бих казал. Това, дами и господа, е основната джаджа, която върши работата в който и да е съвременен компютър. Само дето са милиони пъти по-малки и милиарди пъти повече. Ето това гениално изобретение ни оттървава завинаги от лампите. Всъщност, какво представлява то? Повечето транзистори се състоят от три части: емитър, база и колектор. Основната работа на транзистора е да усилва тока, предаден на емитъра през базата до колектора. Тези три части са наредени последователно редуващи се типове полупроводници. Полупроводник е кристал, който пропуска ток в едната посока, а в другата не. Тези кристали обикновено са направени от силиции. На молекулярно ниво атомите на силиция са свързани с здрави ковалентни връзки. Тоест, споделените електрони държат здраво атомите, на които принадлежат. Всеки силициев атом има 4 връзки, държащи го за други 4 атома. Ако обаче внесем малки количества от друг материал, например фосфор, се наблюдава нещо много интересно. Фосфорът има 5 свободни електрона. Това означава, че един от тях не се свързва с нищо. Така се появяват свободни токови носители – електрони. Но това все още не е ток, тъй като не е приложено напрежение. Просто има, така да се каже, материал, който да провежда електричество. И тъй като този материал е отрицателен, типът проводимост е наречен N-тип, от негатив отрицателен. Другият тип проводимост е P-тип от позитив положителен. При него пък внасяме примеси като бор, който може да се свържи с максимум 3 атома. Така остава дупка от положителен заряд. Може един електрон да заеме тази дупка, но пък на негово място ще остане некомпенсиран положителен заряд. Тоест, пак дупка. Да се върнем на транзисторите. При тях, както вече казахме, са наредени последователно проводници PNP или NPN. Представете си емитъра като мястото, където се вкарва информация, базата като контролиращо място, а колектора като място, откъдето се изкарва информация. Да разгледаме транзистор от тип NPN. Когато пуснем ток към емитъра, част от електроните на емитъра отиват към базата. Но базата, след като е положителна, има дупки, които се запълват от тези електрони на емитъра и не провеждат нататъчен ток, тъй като няма материал. Ако подадем малко ток на базата, това ще създаде допълнителни дупки и ще пропусне ток към колектора. Добавяйки повече или по-малко дупки, позволява да се контролира големината на тока, излизащ от колектора. Това е цялата философия. Преди да продължим, един бърз интересен факт. Тъй като английското наименование на силиция е силикон, в България сме свикнали да чуваме понятия като силиконовата долина. Това е място в щатите, където са се струпали много компании за производство на технологии. Правилното наименование би трябвало да е силициевата долина. Всъщност, силиконът е съвсем друг материал, използван като лепило или изолационен материал, както и в небезизвестната пластична хирургия. Така, обратно към транзисторите. Това, което ги прави уникални, е начинът, по който те лесно могат да бъдат контролирани. Свързвайки милиони транзистори един към друг с много тънки пътечки, е основата на правенето на микропроцесори. Начинът на работа на тези микропроцесори е подобен на контролирането на уличното движение, където колите представляват електроните, а светофарите и кръстовищата – транзисторите. Хубаво де, това е изчислителната част. Ами паметта? Това пък е кондензатор.
Представете си го като чаша, която можете да пълните с вода. Кондензатора може да е пълен с заряди, както чашата може да е пълна с вода. Това дали един кондензатор е пълен или празен, показва дали той е в позиция 1 или 0. Как работи кондензатора? Доста по-просто от транзистора. Кондензатора представлява две метални плочи, между които има някакъв материал, наречен диелектрик. Диелектрик означава, че не провежда електричество. Ако подадем напрежение към двете плочи, т.е. свържем батерийка, на едната плоча ще има положителен заряд, а на другата – отрицателен. Ако изключим батерията, зарядът ще си остане така. По този начин кондензаторът съхранява заряд. Свързвайки по определен начин кондензатори и транзистори, ние можем да направим памет – устройство, което съхранява за определено време информация. Тя може да бъде четена и записвана, но както винаги, работи само с нули и единици. За да се извърши едно изчисление от процесора, на него му е нужно да знае какво пресмята и точно за това се използва паметта. Най-обикновен домашен компютър, само че разглобен на части. Това тук е процесорът или така наречения мозък на компютъра. В него се съдържат милиарди транзистори, които работят заедно, за да донесат цялата информация на екрана. Близо до него е разположена RAM паметта. RAM памет идва от Random Access Memory, което означава памет с произволен достъп. RAM паметта и процесора обикновено са разположени близо един до друг, за да могат бързо да обменят информация. Тази памет е енергозависима, което означава, че ако токът спре, цялата информация в нея се изгубва. Не е такъв обаче случая с хард диска. Хард дискът може да съхранява информация за неограничено дълго време. Освен тези основни джаджи, има и разни графични карти, чипове, батерийки и всякакви други кабеляци. В задната част на компютъра са разположени различни портове, където могат да се свързват мишки, клавиатури, монитори, принтери, захранване и други неща. Свързвайки всичката тази плеяда от електроника заедно, е сложна задача, която компютърът върши с помощта на човека. Да, ама аз не разбрах. Как всичките тези джаджи успяват да направят така, че да могат да игра на компютъра? Точно там сме се запътили. Нека да видим. Разбрахме как компютъра може да показва двоични символи. Но може ли да върши неща с тях? Неща като събиране, изваждане, умножение или деление. Оказва се, че не само може, но и го прави милиони пъти за секунда. Да навлезем малко в света на логиката. Логиката е клон на математиката и информатиката, развит от Джордж Бул през 1840-те години. Ето защо можете да срещнете следващите обяснения и под името Булева алгебра. Не е чак толкова трудно. Да предположим, че майка ми ме пратила на пазар и ми е казала да купя хляб и яйца. Когато се върна, аз ще кажа купи хляб и яйца, но кога това твърдение ще бъде вярно? Очевидно, когато имам и хляб, и яйца у мен. Ако нямам нито едното, нито другото и кажа това изречение, то аз ще съм излъгал. Ами ако имам само едното, например, само хляба, аз пак ще съм излъгал, защото казвам, че имам и двете. Същата логика важи, ако имам само яйца. Тази табличка тук се нарича таблица на истината. Когато две съждения са свързани с съюза и, това се нарича конюнкция. Сложна дума, сигурно няма да я запомните. Това още се нарича логически оператор AND, на български и. Ами, ако изречението беше купих хляб или яйца, знам, че звучи малко тъпо в реална ситуация, но да видим как ще изглежда таблицата на истината тогава. Тогава ще казвам истината, ако съм купил или само хляб, или само яйца, или и двете. Ще лъжа само, ако не съм купил нито едното. Това пък се нарича дизюнкция. И не е едва ли ще запомните, освен ако не ви се налага. Нарича се още логически оператор OR, на български или. Това са два от логическите оператора, като има още доста. Един от по-лесните е този за отрицание, наречен NOT.
Например, не купих хляб и яйца прави таблицата на истината за и наобратно, защото се слага отрицание. Общо взето, това са трите най-важни оператора, но пак казваме, има още няколко, които няма да обясняваме сега. Та, как тази логика помага на процесора да смята? Да започнем от най-простия пример. Ако свържем два прекъсвача последния начин, ние можем да направим елементарен калкулатор за пресмятане на умножение на две числа. Ако и двата прекъсвача са изключени, т.е. са нули, лампата няма да свети, т.е. резултата ще е 0. Ако един е включен, а другия е изключен, ток отново няма да протече и резултата отново ще е 0. Ако обаче и двата са включени, лампата ще светне. Това е резултата на 1 по 1 равно на 1. Ако се загледате, тази таблица е същата, както таблицата на истината за логически оператор И. С подобна логика се извършват и останалите аритметични сметки. Отново с различни комбинации от транзистори и пътечки. И след като разбрахме логиката на нещата, не сме забравили, че ви обещахме да ви разкажем как играете на вашия компютър. Всички игри, с които се забавлявате, всеки знак, всеки символ или картинка, всеки филм, който гледате, минава през математически операции на процесора. Това е нещото, което един компютър прави. Смята, смята и пак смята. Нищо друго. Всеки един пиксел, всяка една линийка е продукт на сметките на вашата машина. Например, само за тази линийка от този кадър, компютърът е взел информация от файловете на играта относно нейното положение, поведение, как се върти, движи, премества според командите, подадени от клавиатурата. След това, за всеки кадър процесор преизчислява неговата позиция. Всъщност е доста забавна задача да се представи виртуален триизмерен свят върху двуизмерна повърхност като монитора. Според виртуализирането, тази линия е триизмерна в света, създадена от играта, но компютърът трябва да я представи на монитора като двуизмерна и плоска. И това за всяка линия от света. И за всяка линия това се прави по 30 пъти в секунда, за да може движението да изглежда гладко за човешкото око. Освен това, трябва да се наложат цветовете, светлосенките и шарките. И всичко това се прави автоматично зад колисите от малките, но многобройни транзистори и кондензатори, свързани по уникален начин, пропускайки и спирайки електрони, подчинявайки се на логическите правила и двоичния код. Те работят в хармония, за да може вие да се насладите на любимата си игра. А компютрите стават все по-мощни всеки ден. Големините на проводниците и транзисторите стават все по-малки, което означава повече работа на по-малко площ. Спомнете си ENIAC. Голямата машина, съдържаща се в няколко стаи. После настолните компютри с големите екрани от миналия век. После по-малките екрани. Още по-малките. Лаптопите. Мини лаптопите. Смартфоните. Може да стават и още по-малки. Няма проблем. Но все пак трябва човек да може да работи с тях, без да му е нужен микроскоп. През 60-те години на миналия век, един американец, Гордън Мур, прави предположението, че на всеки 2 години транзисторите стават 2 пъти по-малки. Тази тенденция, предречена още тогава, се спазва и до днес. И далеч не само с транзисторите. Като цяло, компютрите стават 2 пъти по-мощни на всеки 2 години, във всеки един аспект. Хард дискове, RAM памет, процесорна мощ. В информационните среди този закон се нарича закон на Мур. Той е много силен както за компаниите, които могат да прогнозират продажбите си, така и за потребителите. Но това си има и своите недостатъци. Смалявайки пътечките все повече и повече, води до предположението, че един ден те ще станат толкова малки, че електроните няма да могат да минават лесно по тях. Ще стане като голямо задръстване и няма да може да се върши никаква работа. Струва ви се далечно бъдеще? Съвсем не. Ако законът продължава да се спазва, до десетина години ще достигнем този праг. И тогава какво? До тук беше технологията, която имаме днес. На сцената да заповяда бъдещето. Всеки изминал ден носи нови технологии.
ама наистина нови революционни, такива, които са били само в фантазиите ни преди година-две, утре вече са реалност. Пробвайте да следите някой уебсайт за иновации и ще се изумите какво става в света. Ще се опитаме да ви запознаем с някои от технологиите на бъдещето преди да свърши филма. Но дали тези технологии вече няма да се излезе на пазара, никой не знае. Имам предвид, вие зрителите знаете, но аз и Дани от миналото няма как да знаем. Освен ако не изкривим някакси времепространствената материя. Но това беше тема на едно пътешествие в 4D. Отплеснах се малко. Така, за какво говорехме? А, да! Значи казахме, че пътечките на процесорите стават все по-малки и все по-трудно да се изпълнява закона на Мур. Оказва се обаче, че има и други начини за правене на изчисления. Начини, при които въобще не се нуждаете дори от електроника. Сега ще ви покажем един точно такъв любопитен компютър, направен само от билярдни топки. При него има само механика, никакво електричество. Ето това е един и елемент. Тук е входа на първото съждение. Тук е входа на второто съждение. А тук получаваме резултата. Тук отново е в сила правилото на булевата логика, която казва, че когато имаме топче, резултатът е единица, а когато нямаме – нула. Ако изстреляме топка през само един от ходовете, на изхода няма да имаме топка, т.е. получаваме резултат 0. Ако нямаме топки, т.е. ходовете са ни 0 и 0, очевидно няма да имаме топка и резултатът ще е 0. Нека видим обаче какво става при две верни съждения. Едновременно изстреляме две топки от двата хода и поради законите на физиката изхода получава топка. Резултатът е единица. Това е един напълно възможен компютър. Ако топчетата бяха идеални, ударът ставаше на правилното място, по правилния начин, нямаше криене, бихме могли да направим един такъв огромен компютър, който, например, да ни решава домашното по математика. Разбира се, такъв компютър би бил доста тромав, а на практика би се реализирал много трудно. Но това идва да покаже какво разнообразие от изчислителни методи ни дава нашия свят. Някои прототипи дори изглеждат много по-добре и биха били много по-мощни. Нека ви запознаем с компютър, работещ на базата на нашето собствено ДНК. ДНК – дезоксирибонуклеинова киселина. Сложно име. Градивната материя на почти всички живи организми. Двойната спирала, в която са закодирани всички наши гени. Тя определя как ще изглеждаме, как ще остареем, какво ще бъде поколението ни. Бихме могли даже да оприличим структурата на ДНК на твърд диск, съхраняващ информация за гените ни. Но как тя би могла да се превърне в изчислителна машина? По същия начин. Използвайки правилата на логическите елементи и химичните сили, действащи между частиците на молекулата ДНК. Идеята за такъв тип компютър идва преди около десетилетие в един американски университет и прототипи вече съществуват. За сега обаче те са доста бавни и непрактични. Без съмнение, при повече изследвания, ДНК компютрите могат да се превърнат в наследник на закона на Мур. Потенциалът на тези екзотични изчислителни уреди е трудно измерим. От една страна, докато съществуват живи организми, ще има и много и евтин материал за такъв тип компютри. Освен това, биочипове от ДНК ще бъдат много по-екологично чисти, отколкото традиционните микропроцесори, а също така и много по-малки. Само в една капка пълна с ДНК могат да се поберат над 10 тебибайта данни. А най-добрата новина е, че този тип процесори могат да изпълняват задачи паралелно. За сравнение, днешните процесори ядра могат да вършат само по една задача едновременно. Този начин на протичане на процесите се нарича серийно. В последните години обаче започнаха да се появяват процесори с няколко ядра, 2, 4 и повече, които могат да изпълняват по няколко нишки едновременно. Въпреки това,
потенциалът на ДНК чиповете би бил многократно по-голям, изпълнявайки стотици задачи едновременно. Това би съкратило времето за изчисления с няколко фактора, решавайки един проблем за часове, вместо дни, месеци или дори години. Друго много интересно предложение е светлинен или още оптичен компютър. Компютър, който замества електроните със светлинни импулси. Светлината има много преимущества. Най-бързото нещо във Вселената – нулево триене и забавяне. Идеята изглежда гениална, но разбира се, съществуват няколко проблема. Първо, нужна е много повече енергия за управление на светлинните сигнали. Освен това, на кратки разстояния поради светлинния шум лесно се губят данни, което е абсолютно неприемливо за един компютър. Този светлинен шум се поражда от природата на светлината и е много по-голям от топлинния шум на електроните. Разбира се, изследвания се правят дори и в този момент. И нови материали дават шанс светлинните компютри един ден да бъдат много по-мощни от стандартните, използвани днес. Съществуват още безброй много идеи и прототипи за изчислителни машини. Както видяхте, компютър може да се направи от почти всичко. Велики мозъци по целия свят умуват над тези проблеми, тъй като компютрите са на разделна част не само от нашето ежедневие, но и от голямата наука. Неразрешими въпроси, които преди са изглеждали като невъзможни, днес вече имат своят отговор. Като физици обаче няма как да не отбележим най-забавния за нас кандидат за бъдещ компютър. Ако до сега все още сте се чувствали, че владеете положението, сега ще преобърнем тези ваши представи. Време е да навлезнем в малкия свят. Свят на тайни, загадки и неинтуитивни неща. Света на квантовата механика. През 30-те години на миналия век, Алан Тюринг разработва една машина, която по-късно е наречена на негово име. Машина на Тюринг. Тази машина се състои от дълга лента, разделена на сектори. Върху нея минава четящо пишещо устройство. Всеки сектор е един бит, т.е. единица или нула. С тази машина могат да се правят 8-те базисни действия за всеки компютър. Това са повишаване и понижаване стойността на бита, преместване на главата напред или назад, въвеждане и извеждане на стойността на клетката и начало и край на особен оператор. Само с тези 8 действия могат да се извършат всички пресмятания, които върши един традиционен компютър. С други думи, те са достатъчни условия за съществуване на компютър. Представете си само, 8 действия са нужни, за да гледате филм с HD качество. Разбира се, това е все едно да смяташ най-страшните задачи по математика, само с аритметичните действия. Не, че е невъзможно, но е доста тъпо. Но защо ви говоря за тази машина на Тюринг? В момента се строят най-простите квантови компютри, които разчитат точно на този най-прост модел. Когато въобще чуете нещо квантово, представите си най-малките възможни частици – атоми, електрони или иони. Квантовата физика обяснява поведението на тези частици и то се оказва доста странно. Оказва се, че в този най-малък свят идеи като телепортации и пътуване във времето съвсем не са фантастика. Главната идея на един квантов компютър, разбира се, е доста откачена. До сега смятахме, че един бит информация може да представлява или нула, или единица. Замисъл на квантовия бит, наречен още кюбит, е да представлява нула и единица едновременно. Това е доста нетипично и безмислено. Нормално за квантовата механика. Кюбитовете обаче ни дават страхотни нови възможности. Един квантов компютър може да върши няколко задачи едновременно, използвайки принципа
на суперпозицията. За да разберете принципа на суперпозицията, представете си две вълни. Те се разпространяват, сблъскват се една с друга и после пак продължават по пътя си. Все едно нищо не е станало. Това на практика означава, че двете събития действат независимо едно от друго и не си пречат, когато се сблъскат. По същия начин, кюбитовете могат да вършат няколко неща едновременно, подчинявайки се на странната природа на квантовата механика. Кюбитовете не са ограничени в показването само на 0 или само на единица. Нулата и единицата съществуват в суперпозиция. Това увеличава неимоверно много мощността на една изчислителна машина и намалява размера до най-малкото възможно ниво, което човечеството познава. За кюбитовете могат и трябва да се използват най-малките частички на материята – атоми, електрони, иони. Защото именно на това ниво действат законите на квантовата физика. Съществува обаче един проблем. Дори да успеем да приведем атомите в такова състояние, че да ни се подчиняват, как можем да ги четем? Квантовата механика ясно казва, че дори само наблюдаването на един обект променя неговото състояние. Така си е. За да наблюдаваме нещо, ние трябва да изстреляме частица светлина по него. Това бомбардиране обаче променя състоянието на обекта. Тогава, как ние бихме могли да създадем компютър, без да можем да четем от него? Чрез квантово зояване. То казва, че каквото и да направя тук, то моментално ще се отрази на другото място, където и да се намира то. Така, наблюдавайки другия зоен обект, ние можем индиректно да съдим за състоянието на първия. Квантовата механика е странна. Тя е неинтуитивна, противоречаща си от време на време, но пък предсказанията и теориите отговарят добре на практическите резултати. За момента най-големия квантов компютър има 12 кюбитове и далеч не е на нивото на днешните дори домашни компютри. С напредване на времето, може би ще успеем да построим много по-стабилни и мощни, но... Всъщност, защо са ни толкова мощни компютри? Защо искаме все повече и повече? Просто от лакомия, алчност или има нещо друго? Има нещо друго. Днес вече е утре. Този век вече е следващия. Технологията се развива с такива темпове, че на човек е почти невъзможно да се приспособи към новите технологии. Но защо му е на човечеството такова развитие? С какво ни помага? Суперкомпютрите са машини много, много по-мощни от домашните компютри. Но те обикновено се използват за една или две цели, за пресмятане и симулиране на химични взаимодействия, тестване на физични хипотези и други научни неща. Тези компютри са поместени в огромни зали, разполагат с няколко стотин или хиляди процесори, свързани така, че да работят в синхрон, а само охлаждането е достатъчно да изхъби тока на цял квартал. Мощността на тези компютри се мери в FLOPS – Floating Point Operations Per Second. Да, знаем, малко английски думички, но какво да направим? Народен език това ще рече брой операции с плаваща запетая за секунда. С други думи, една операция с плаваща запетая е, например, едно деление. Ето я, плаващата запетая. Този показател FLOPS мери колко такива действия могат да се извършат за една секунда. Пред нея могат да се подставят и си представките като кило, мега и гига. Тук не е нужно да ползваме информационните представки киби, меби и гиби, защото става въпрос за количество операции, не за двоично броене. За мощността на днешните суперкомпютри тези представки обаче не стигат. Teraflops е най-често използваната представка днес, но съвсем скоро се прескочи границата и на сцената стъпиха петафлопсовете. Това са хиляда, милион милиона операции за една секунда. Демек едно с 15 нули. Тези технологии помагат на хората от науката, но какво ни помага това на нас хората? Всъщност, науката винаги е за хората.
Да, дори за нас, обикновените граждани. С тези мощни компютри се измислят нови и иновативни лекарства. Стимулират се взаимодействие на молекули, физични опити. Разглеждат се въпроси, невъзможни дори да се помисли преди няколко десетилетия. С подобни компютри се обработват резултатите, постигнати от големия адронен колайдър. Огромната, страшна машина, която вече унищожи света. Глупости. И затова едно време правихме филмче, върнете му един поглед, ако намерите време. Постарахме се да обясним доста голяма част от физиката, която ще се изследва там. Самите научни открития, отговорите на вечните въпроси, обаче не са само чисто и просто от любопитство. Всичкото това развитие на науката ни помага на нас, хората. Новите неща пристигат все по-бързо до обикновения човек и той може да се възползва от най-новите открития. Технологии тип Джеймс Бонд вече са факт. Ето това е едно гениално и същевременно просто изобретение, използващо вече съществуващи и ежедневни джаджи, които в комбинация могат да направят живота ни едно още по-страхотно и пълно пътешествие. Изобретението представлява връзка между смартфон, малък прожектор и камера. Всичко това се свързва с световната мрежа и интернет. Авторът на това устройство го нарича шесто чувство. И наистина е така. Тази джаджа, например, може да се окаже много полезна в магазините, при избор на четиво или дори да създаде един обикновен вестник в интерактивно изживяване. Всичко останало вече зависи от въображението на разработчиците. Технологията става част от нормалното ни общуване. Просто, гениално и евтино. Новите технологии могат да ни позволят и да управляваме автомобила си много по-лесно. Компютри, създадени на базата на начина, по който виждат шимпанзетата, се оказва огромна стъпка както към разбирането на мозъка, така и към управлението на кола. Сега Google, компанията, организираща цялата световна информация, използва радари и сензори, за да придвижва една кола съвсем автоматично. Учени от Масачузетския институт за технологии също работят по този проблем. Статистиката показва, че над 90% от пътните произшествия стават заради грешка на шофьора. Ами да премахнем шофьора тогава, казват разработчиците. С малка или почти никаква помощ от човека може да се придвижиме много по-сигурно от точка А в точка Б. А хората с затруднения в движението ще бъдат улеснени максимално, спомагайки за тяхната интеграция в обществото. Стотици нови материали, които все повече скъсяват разстоянието между човек и машина, се появяват всеки ден. Нова кожа дава на роботите човекоподобен допир. Нова технология превръща капките в 3D дисплей. Нова акустична материя може да пее и чува звуци. Умна материя отговаря на чувствата. Нов транзистор имитира човешките синапси и много, много други. Нобеловата награда за 2010 година по физика пък беше материал, наречен графен. Съставена от същото вещество като графита и диаманта, въглерода, това е изключително здрава и тъпло проводима тънка само един атом материя. Толкова тънко вещество може да даде нова зелена светлина на развитието на още по-тънки и ефективни интегрални схеми. Огъвайки материята по различни начини, тя може да стане и един своеобразен компютър. Обмисля се също така графена да бъде заместител на силиция в традиционните компютърни чипове, получавайки 10 пъти по-добра проводимост. Въобще, възможните приложения на тази нова материя са безкрайни. Можете да проверите всичко в мрежата. Пълно е с статии и клипчета в интернет. Всеки може да ги разгледа и прочете още сега. Вярно, повечето са на английски, но системите за машинен превод стават все по-добри. Пък и ентусиасти, които да превеждат тези статии на български, има. Затова, защо да не потърсите и вие? Я да ви питам преди да продължим. Още ли смятате, че заглавието на филма ни е сгрешено? Смисъл 22 вместо 21 век. Добре де, не се ли чувствате някакси, че живеете сякаш в друго време?
Какво е света без забавление? Не може само работа. Не може само училище. Работа и забавление винаги трябва да се съчетават. Иначе, за какво живеете? Днес децата се радват на играчки, за които само сме си мечтали. 3D кино, high definition филми, surround sound. Все технологии, навлизащи дълбоко в ежедневието ни. Но както ние от физици филми обичаме да казваме, защо да не съчетаем полезното с приятното? Едно дете може да бъде захласнато по науката по много завладяващ начин, още от най-ранна възраст. Трябва да има някакъв контрол обаче, що се отнася до игрите, играещи се от днешната младеж. Не че искаме да звучим като строги, лоши, възрастни, знаем, че забраненото е най-сладко. Но да си давате личните данни наляво и надясно, да говорите с тоя и ония, не е безопасно. Не всички ми мислят доброто. Сигурно сте чували вече тия приказки и то доста пъти. Но опитайте се да обърнете внимание на тях, поне веднъж. Като толкова обичате мрежата, отделете 5 минути след края на това филмче. Разровете се и вижте колко пострадали има от невнимание и непредпазливост. Откраднати кредитни карти, вербувани и изнасилени младежи, подкана към наркотици. Киберпрестъпленията в момента са най-страшни, защото са нови и човешкото общество трудно ги осъзнава. Разбира се, мрежата може и да е много полезна. Днес намираме информация за секунди, докато преди би ни отнело часове, търсики сред прашни рафтове на библиотеки. Но дали това ни прави по-мързеливи или по-продуктивни? Ами, зависи от гледната точка. Днес сме бомбандирани от информация, заливани от интернет и телевизионни предавания. Никога през цялото съществуване на човечеството не се е случвало такова нещо. Едно изследване показва, че за един месец средният човек днес получава информация равносилна на цял живот на човек от средновековието. Дали мозъците ни са станали по-големи? Не. По-добри в еволюционно отношение връзки? Не. Нямаме време да осмислим цялата тази информация. Не отделяме толкова време, за да я обработим. За жалост, като че ли в разговорите си се отдалечаваме един от друг. Все повече предпочитаме не личния метод на общуване, чрез интернет чатове и видеоконференции. Докато това е начин да се свързваме с хора от другия край на света, сякаш се премахва естествения начин, по който водим диалог. Какви ще бъдат последствията в бъдеще, е все още въпрос на дебати. А вие как мислите? Човешкият мозък е уникален, все още неразбран. Колкото и парадоксално да звучи, можем да разберем всичко около нас, но не и нас самите. Знаем повече за устройството на Вселената, отколкото за самите себе си. А пък все още няма толкова мощен компютър, като човешкия мозък. Когато това ми го казваха като малък, аз не вярвах. Все пак компютрите могат да вършат милиарди пъти повече сметки за секунда. Могат да съхраняват невъобразимо количество информация. Да, така е. Но това е което те могат да вършат, да смятат и да помнят. Човешкият мозък е много по-съвършен. Той анализира, мисли уникално. Един компютър трябва да бъде програмиран от човек, за да работи. В противен случай, говорим за изкуствен интелект. Доближаваме се все повече до изкуствения интелект. И все още сме далеч от него. Вижте само окото, например. Няма такъв съвършен инструмент. И най-добрата камера на света не може да фокусира толкова бързо. Не може да вижда едновременно толкова светло и толкова тъмно. А изглежда толкова лесно. Процесорната мощ все още не е достатъчна. Изкуственият интелект трябва да накара машините сами да се учат, сами да си напишат кода, да действат различно в различни ситуации. Да могат да оцелеят и без намесата на човек. За сега, подобни алгоритми още не са измислени, а технологията е все още на ниско ниво. За постигането на такава задача обаче, трябват още много изследвания, нови технологии и нови разработки.